Извинете ме, и сега ще дойда. Така, тук съм. Отново. Меча, като видяхте, вече ми се щупи. Беше чисто нов каменен. Ще се направи найра мечове. Какво ми пречи? Но преди това, знаете ли какво ще си направим? Първо ще хапнем. Свахте ли? Първо ще хапнем, а? Навън му е крипър. Ето тук. Извинете, ако виждате ето това, чакате, сега ще го излеза от него. Така. Имам 8 майера. Охо. Сериозно? С едно няма ми стигне. Ако не бях в клип, знаете ли каква простотия ще изреча? Стига да не загубя айрон меча. Аз ви предупреждавам, ако умре един път и не си намеря къщата, няма да снимам повече тука. Сега лягам да спа. Нали имам легло? Да, аз като умра и нали ще ме спавам тука на леглото. Манка му! Вратата ми е отворена била. Трябва да слуша един плейт, хора. Запък и дъжд, повече ще ми лаги. Гледайте, аз движа бързо мишката. Манка му крипър. Добре, не мога да се намеря къщата. И това е тъпо вече. И наистина, че вали, направо голяма работа. Голяма простотия стана, трябваше. Просто чао.